Хей, хора тук! 2 септември 1859 г. е един от най-странните дни в цялата човешка история. Започнал като сцена от научно-фантастичен филм на ужасите, когато компасите по целия свят започнали да се въртят като побъркани. И се въртели така, сякаш северът внезапно бил навсякъде. По същото време, ярки светлини се появили на нощното небе по света. Толкова ярки, че хората в Европа и Северна Америка станали от леглата и започнали да се приготвят за работа въпреки факта, че до изгрева остават часове. В случай, че всички вече не са били достатъчно изплашени до сега, глобалната електрическа телеграфна мрежа, авангардната комуникационна технология за това време, се срива внезапно и напълно. И когато казвам, че се срива, нямам предвид, че се изключва. Не, станало абсолютно невероятно. Телеграфните кабели започнали да хвърлят искри, подпалвали се стълбове и като цяло много плашещи глупости от всичко наоколо а телеграфните оператори получавали мощни електрически удали, когато се опитвали да се доблежат до оборудването си. Паникосани техници изключвали батериите, захранващи телеграфните станции в опит да спрат каквото и да било продължение, но това не работело. Въпреки, че нямало видимо захранване с електричество, телеграфната мрежа продължила да функционира добре, часове наред. Може би не е изненадващо, че като се има предвид до някъде библейската атмосфера на тези събития, немалко хора смятали, че последните часове на човечеството са пред тях. Какво друго може да преобърне нощното небе на ден и магически да захрани електрическите устройства, освен като изключим махмурулка на някой, който е изпил твърде много амброзия предишната нощ. Но когато нито Исус Христос, нито неговият знак Антихристът се появили, за да обяснят какво по дяволите става, хората били принудени да излязат с други по-научни теории. Едно от нещата, които може ли да обяснят тези странни събития, е да са резултат от някакво екстремно време. Може би метеорити са виновни, вулканична дейност, може би и гремлини, репликони, Годзила. В крайна сметка никой нямал представа, или поне почти никой. Защото имало един човек, който смятал, че има доста добра представа какво е задействало всичката тази лудост. Името му е Ричард Карингтон астроном-любител, който около 18 часа по-рано бил свидетел на нещо много странно. Карингтън се интересувал от слънчеви петна и докато изучавал особено голям клъстер от тях, от собствената си лична обсерватория в Съри, той видял две топки интензивно ярка бяла светлина, изригнала от повърхността на слънцето. По това време Карингтън нямал представа какво е причинило проблясъците, но когато целият свят полудял напълно в ранните часове на следващата сутрин, той бил убеден, че не е съвпадение. Щом това се случва, той бил прав. Защото Ричард Калингтън току-що би станал първият човек в историята, станал свидетел на слънчево изригване интензивен изблик на радиация, излъчвана от Слънцето. И това не било просто слънчево изригване. Това, на което Калингтън се натъкнал, било огромно. И днес, 165 години по-късно, то си остава най-мощното слънчево изригване наблюдавано някога от човека. В наши дни ние знаем, че слънчевите изригвания са доста често срещани в времена на висока слънчева активност. Може да очакваме да видим няколко всеки ден. Така че защо това, което Карингтън видял, причинило толкова много хаос? А самото изригване било отговорно за убеждаването на хората, че светът свършва. То се дължи на придружаващото изхвърляне на коронална маса. Колосален облак, съдържащ милиарди тонове силно енергийна, Силно магнетизирана плазма, изстреляна от Слънцето със скорост до 1800 мили в секунда, което е около 1% от скоростта на светлината или 4000 пъти по-бързо от бърз куршум. Да, ако цените целостта на клетките си, наистина не искате да се изпречите пред едно от тези неща. За щастие, изхвърлянията на коронална маса могат да бъдат изстреляни от Слънцето във всяка посока, което означава, че през повечето време тези гигантски облаци от плазмена смърт просто преминават покрай нас. Дори когато ударят земята, много от тях са безобидни. Но при правилните условия, изхвърлената коронална маса може да се разбие в земната магнитосфера с плашеща сила, създавайки това, което е известно като геомагнитна буря. И точно една такава буря причинява всички странни събития, изпитани от Ричард Карингтън и компания през 1859 година. Предизвиканите от слънчева буря, смущения в земното магнитно поле, стояли зад странното поведение на стрелките на компаса, а тези ярки светлини в нощното небе били полярни сияния, които се причиняват, когато заредени частици, изстреляни от слънцето възбуждат атоми в атмосферата. Както вероятно знаете, полярните сияния са доста често срещани близо до земните полоси, но по време на геомагнитната буря от 1859 г. известна днес като събитието Карингтън, невероятно ярки и широко разпространени полярни сияния са наблюдавани почти на екватора. Но също както въртящите се стрелки на компаса и ослепителните полярни сияния, това, което е особено интересно за събитието Карингтън днес, е ефектът, който имало върху телеграфната мрежа. Тъй като магнетизираната плазма от изхвърлянето на коронална маса се разбива в магнитосферата, магнитното поле на Земята трепери и се компенсира, изпращайки огромни количества електрическа и магнитна енергия през атмосферата надолу към повърхността. Цялата тази енергия може да предизвика огромни електрически токове, изглеждащи като дошли от нищото. Именно това явление, известно като геомагнитно индуциран ток, позволило на телеграфната мрежа да функционира дори след като техниците са прекъснали връзката към нейния източник на енергия по време на събитието Карингтън. Това, което е някак невероятно, когато се замислите за известно време, е, че глобалната телеграфна мрежа по същество се захранвала от електрифициран въздух – Благодарение на събитие, което се случило на Слънцето, на 93 милиона мили. Но освен че е наистина невероятно, то е и наистина много лошо. Както вероятно сте забелязали, светът се е променил малко от 1859 г. насам. Тогава електрическата телеграфна мрежа била единствената широкомащабна електрическа инфраструктура на Земята. Тя също така била чисто нова, след като била разгърната през предходното десетилетие. Когато се сринала, било доста неудобно, но не точно глобална криза. Предскачайки бързо напред към наши дни, виждаме, че до голяма степен целият ни начин на живот разчита на електричество, което означава, че ако слънчева буря от мащаба на събитието Карингтън се случи днес, ще бъдем прецакани. Разбира се, трудно е да се каже колко зле ще стане. Просто нямаме данни, за да определим точното количество въздействие на слънчева супербуря от мащаба на апокалипсис. Но не е преувеличено да се каже, че в абсолютно най-лошия сценарий достатъчно голяма геомагнитна буря. Може буквално да означава краят на съвременния свят, какъвто го познаваме. Сателитните комуникации и глобалният GPS ще бъдат прекъснати, докато допълнително съпротивление, причинено от нагряване на горната атмосфера на Земята, може да накара някои сателити да паднат на Земята, след като са били нокаутирани в орбита. Всеки астронавт, който няма късмета да бъде извънземната магнитосфера и е отвъд границите на космическия си кораб по време на космическа разходка, например, ще бъде облъчен с достатъчно радиация, за да причини сериозно заболяване и, вероятно, мигновена смърт. Тук долу на Земята нещата няма да бъдат много по-добре. Колосални геомагнитно-индуцирани токове ще ли да започнат да преминават през всички онези прекрасни жици, които ние хората обичаме да оставяме да лежат навсякъде. И в крайна сметка да си проправят път в инфраструктура, в рамките на електрическата мрежа и да причинят абсолютен хаос. Изхвърлянето на коронална маса, свързано с Земята през пролетта на 1989 г. предизвикало геомагнитна буря, достатъчно силна, за да причини широко разпространени прекъсвания на електрозахранването в Квебек. Техниците реагирали на бурята сравнително бързо, но 6 милиона души вече били оставени без електричество в продължение на 9 часа, а някои градове дори не получили захранването си с дни. Това може да не звучи много зле, 9 часово прекъсване на тока в един регион на една държава не е точно това, което бихме нарекли апокалиптично, но геомагнитната буря от 1989 година била нищожен проблем в сравнение с събитието Карингтън. Ако слънчева буря от такъв мащаб удари днес, щетите на електрическата мрежа може да са толкова тежки, че десетки милиони хора ще останат без електричество в продължение на седмици, месеци или вероятно дори години. Друг ключов аспект на съвременния живот, който може да бъде в беда по време на голяма слънчева буря, е най-широко разпространената религия на 21 век интернет. Защото той разчита на определени ключови маршрути за данни, общо известни като гръбнака на интернет, които са особено уязвими на геомагнитно индуцирани токове. Както вероятно сте забелязали, освен за осигуряване на плодородна почва за забавни видеоклипове с котки, интернет всъщност управлява целия свят в наши дни. Той е от основно значение за безопасното протичане на електроенергия и вода в нашите домове, бизнеси и болници. Той поддържа петрола да тече през тръбопроводите, обхващащи континента. Той е в основата на банковия сектор, като прави картовите плащания възможни и гарантира, че глобалните велики за доставки ще доставят достатъчно храна в нашите супермаркети. Накратко, широко разпространено и продължително прекъсване на интернет би било пълна катастрофа. Когато пандемията от COVID-19 започна да прави планетата Земя значително по-лошо място за живеене в началото на 2020 година, цели индустрии спряха. Ключови велиги за доставки бяха заплашени да се разпаднат и напълно нормалните хора се превърнаха в бесни маняци, трупащи тоалетна хартия. За да получите представа как може да изглежда най-лошият сценарий на геомагнитна буря с размер на събитието Калингтън, опитайте се да си представите нещо подобно. Само, че токът е спрял, няма вода, която да тече от крановете – Сателитите падат от небето, рафтовете на супермаркетите са напълно празни, няма гориво в бензиностанциите и най-пагубното от всичко е, че не можете да актуализирате статуса си във Facebook. О! И само за да направим нещата още по-вълнуващи, слънчевите бури могат също ефективно да загушат военните системи за ранно предупреждение, което потенциално дава на всеки амбициозен и опортунистичен световен лидер перфектната възможност да се започне Трета световна война с удобна преднина. През 1979 г. една особено пикантна слънчева буря почти води до ядрена война, когато и трите системи за откриване на балистични ракети на военно сили на САЩ внезапно блокират. Тъй като това се случва по време на студената война, САЩ естествено предположили, че съветите стоят зад атаката. И тъй като очевидната мотивация за заглушаване на система за откриване на ракети е да се изстреля ракета, американските воени изстрелват изтребители оборудвани с ядрени бойни глави подготовка за тотална война. Едва когато някои услужливи учени свързали ситуацията с продължаващата слънчева буря, бедствието било предотвратено. Добре, знам, че всичко това звучи ужасно, но има поне малко добри новини. Тъй като казах, че всичко това е най-лошият сценарий, някои учени са убедени, че дори слънчева буря от мащаба на Карингтън би нанесла само времени щети на ключовата електрическа инфраструктура на Земята. Още по-насърчително е, че големите правителства по света вече приемат тази заплаха много сериозно и се предприемат стъпки за да се гарантира, че сме добре подготвени за всичко, което Слънцето може да хвърли върху нас. По-малко добрите новини, понякога известни с прозвището си лоши новини, са, че ние самите може да нямаме много време, за да се подготвим, защото апокалиптичната слънчева буря може да е точно затъгала. Оценките за вероятността слънчева буря от клас Карингтън да се появи през дадено десетилетие валират, но във високия край може да бъде нещо като 12%. Ако тази цифра е точна, повечето от вас, гледащи това видео, ще имат шанс 50 на 50 да разберат как свършва тази история през живота си. Така че не забравяйте да ме уведомите как върви. И. Благодаря, че гледате.